После едно тежко паре за най-срочно много опето, успели сме психически да се стабилизуем и бяли добра атмосфера и добро разположение да очакваме типов от тога, кое не е за подценивание, али всяко да сме ми фаворити в мечу, или играмо пред нашим навиачем, пред нашим публиком. И сигурен съм да го задържимо пристъп и залагане в отбрани, као што сме то имали в предходни отрепници, да не ће бити проблема. Svakako do nas. Kada ste već publiku spomenuli, evo publike da ih pozvao? Da, pozvao bih publiku da dođe u što većem broju, kao i do sada. Zahvalio bih se na korektnom navijenju i podršci, mnogo nam znači.